Зоопаркът на Стара Загора е разположен в живописна местност на територията на парка Язмото на площ от 74 декара, създаден е още през 1957 година. В него се отглеждат около 400 екземпляра от приблизително 80 вида бозайници, птици и земноводни. В първата година след реконструкцията ще са необходими до 1,5 млн. лв. От бюджета на общината за издръжката му, но в следващите години обектът ще се самоиздържа. Проектното предложение цели уразмеряване на всички подобекти в съответствие с действащите архитектурно-строителни норми. Проектът включва цялостна реконструкция на зоопарка, като се разширяват всички клетки за животни, рехабилитация на алейната мрежа, на местата за отдих и на цялата фитосанитарна оценка на растителността, залесяване с нови растителни видове, както и един обучителен център, който ще бъде съвместно с презентационна дейност. Предвижда се събаряне на компрометираната стара сграда и изграждане на нова сграда на две нива. Ще бъдат създадени нови пешеходни алеи в зоната на административната сграда и туалетните за посетители, както и между някои клетки, с цел увеличаване на функциониращите площи за животни. Къщите за животните ще бъдат облечени в дървен материал, а площта за мечките ще бъде значително разширена.